Видео, както знаете, в миналото видео аз обещах, че ще има видео на Деймиан. И сега ето го и видеото за Деймиан. Като видеото ще е кратко, защото няма да мога толкова много. И време е да започваме, като ще играем само на Brawl Ball, колкото да го вдигнем 200-300 купи някъде почти. Бе към 15 минутки ще е видео, че не мога да обещая. Пишете, ако искате да гледате как ви тигам Старнова на прес. Понеже тя ми е почти вдигната и ми е много добре в момента с нея. И ми е удобна за игра. Как ме вкараха? Лайново. Така малко е, за къде бърза? Пас. Мъж. Вече нямаш. Така, браво. Ако не бях аз да ги събера, не знам какво щеш да правиш. Назад я връщам. Правя така. Вземам топката. Вземам топката, ви ги разчиствате. Аре бе, разчистете бе! Така, браво. Като май 250 на Като вчера играх не на кадър и както може да видите имам този много. Пада ми се от 4 утра. Наведнъж. Паднаха ми се няколко хайперчарджа, гайс. И това е. Сега играем с Деймиана. После другото видео може и да е как вдигам Нита и Аспанита. Как вдигам на престиж едно Старнова. Защото тя ми е близко, може и да не е на кадър да игра малко с нея. За да я вдигна. Значи, кой се сравнява с по-добрия бrawler за брат? Той е един от най-добрите. Какво искаш? Чуваме Старновата. Вземем топката. Опа, така. И втори гол от нас. Стойте, гайс, сега идвам. Чакайте, 3000 блинк, идвам. Гайс, имаме 4405 блинк, които не стават за нищо де. 1000 коинс и супер рер. И ако има в шопа за зимина, да има нещо. Няма нищо. Чакай. Какви скинове мога да си избера? Нито един от тях не ми харесва. Трофито. Не. Пишете, пак казвам, ако искате да вдигам на видео утре на престиж едно Старнова. Ого, Франк, пръщкай! То едва го убива. Не, брат, губим. Браво! Браво на наша. Дай топка. Пас. Благодаря. Аре бе, как ми я вкара? Айде, вкарах я. Не! Още
4 гол. Пак аз съм супер стар плеера, да обърках се. 10 купи отново. О, стар дроп, от който за сигурно пореден път нищо не давам. За сега, за цялото лято ще има само видеа на Brawl Stars, защото играта стана популярна и мене ме кефи, Майнкрафт не става за нищо вече. Аре, става. Може и на ФА да има видеа, ще видим. Ще го измислям. Още гледам да намеря някаква идея. Охо, гли. Айде топката. Туш. Айде. Хоп. Аре бе, брат! Прави бе, Старнова! Пак ти тъпата! Шако прави! Хах ти! Окумия! Сега ще ти заработа куловете. Пах! Пак аз съм стар плеер поне. За пореден път. Ох! Като минем 250 копи, гайс, видеото свършва. Което означава, че видеото ще е доста кратко. Вкарай я. И... Айде, гол! Yes. Първи гол. Майко! Защо мечка? Умри бе! Браво. Нашия вкара. Пак аз съм стар. Днеска само аз съм стар плеера, гайс. А до вчера, като бяхме за Шелито, бях трагедията на света. Ох, продължаваме. Мисля да сменя маймапа. Може би ход зон, защото е добре. Не видях мапа. Перфектен. Ще мога ги задържа в кръг и да нашите да зареждат. Аз толкова лесно ги убивам, гайс, че няма накъде. Добре, за сега ги водим. Ви зарежда и тя ще бия, гайс. Уй, че чак да умра, гайс, майко. Майко. Гайс, много лошо. Хилни се. Аре бе, хил, така. Оп, дет. Тук аз май съм дет. Оп. Оп, всички сте вътре в кръгчето, не може да излизате. Аз се хилвам, аз съм непобежим. То се е помислил за най-добрия в България. А той дори не е българин. То не че аз съм най-добрия да има. Идем. Оп. Скок Исках да го хвана там. Явно не съм можал. Аз имам най-много килове до сега. Браво. Митик! Пестин крейта! Гайс, скоро ще вземем сърджа. Не скоро, още сега може би. Още сега строя 19 джема. Но аз нямам толкова. Да бе, сега го взимаме, тук взимаме 500 крейта.
Давайте. Гайз, видеото ще продължи, за да вземем Сърджа. Кое са тук 500? Тук 500 ми трябва. И няма ми стигне. Тук ще го сменя. Тук ще го сменя. Добре, скета може да играем. И на това може да играем. Това ми е за бомбаса. Гайз. Продължаваме, правим го 250 купи и почваме да изпълняваме квестовете. Защото на мен ще ми е доста важничко сега да го вземем Сърджа на видео. И ще ми остават само 4 бролера. Не, 3, обърках се. Ако се чудите защо се обърквам, да знаете, че не съм гледал сигурно доста време колко бролера ми остават. Сириус ли игра срещу нас, за такова губим жестоко? Или пък не? Шим. Брат! То е невъзможно! Сега ще се оправим. Оп! Айде, всички окръга. Оп! Давайте, убийте ги, брат! На малко са ви! Нашия просто не може да играе. Нашия е трагичен, мойка. Нашия е трагичен. Нашия не знае как да играе, брат. Нашия не знае как да играе. Давайте, бе, наши бийте ги, бе. Ма те не могат да играят. Давай, тук номера губим, няма, губим. Няма дори аз какво да направя в този момент. Или пак има? Майко, аз съм спасителя. Съм да се хилна малко, брат. Няма да е лошо. Край, дет сме. Или пак не. Как ни биха, бе? Не. Това е тръги. Поне една купа ни свалиха, както иде. Ще играем пак на Бробол, защото Hot Zone явно не ни върви. Ще играем с Кета. После ще играем... Ще изпълним 2 квеста. Би трябвало да ги миним. Ще видим. Брат, стига, бе. Зомби гер нещо си там. Каквото. По-странно име не можа да има. Да съществува, брат, нали? Неги имената трябва да са ви странни, бе, защо, бе? Как ги убих всичките, бе? Не пъс. То остана и да не я вкарам, брат. Гайз. Замръзка, ма. Yes! Бихме ги. И гайз, продължаваме. Остават ни само 4 купи. Бием и продължаваме с квестовете за Сърч. Ще вземем Сърч. Опа, дай го малко. Аре, брат, бибито. Купай, защо има дъдбе? Това е когато се чудиш да поудяваш ли. Пича, те са невъзможни, бе. Давай, биби. Пас. Карай я, бе. Ще близко си, не можеш да я вкараш. Още откъде няма да можеш да я вкараш, брат. Виж аз откъде тя вкарвам, братчето. То всички го могат да ама. Да не можеш да я вкараш най-лесната точка в мапа. Аз оттам винаги ги вкарвам. И аз ги събирам. И
пак не вкарва бибито. Бибито... Стоп! Как не влезна топката, бе, брат? Това е невъзможно. Трябваше и още малко да влезне, бе, брат. Хилвайте, брата, ще я вкараме. Оп! Втори гол. И пак ние сме стартле. Как? Тъс не направи нищо, брат. Добре. И, гайс, сега е време за квестовете, които обещах, че... Опа, да искам. Къде е кита? Къде ме е кита? Какви бяха квестовете сега? Така че трите на нокаута. Първо на той ще го направим. То няма ли, бе? Ако трябва да го сменим. Кой ти е? Пак ще го топим. Така може. Почваме с това. После преминаваме на нокаут и 4 квеста ще ги направим. 2000. Взимаме 500 кредита и взимаме Сърджа. Перфектно. Сърдж. Legendary. Кой ще откаже? Но обаче за него може и да не я видел, защото нямам нужните работи, че да го вдигнем. Ай, малко ще умра, май тук. Как гледам. Аз ли ще умра? Аз съм много добър, май с кита. Преди бях много добър, сега съм много добър, винаги съм много добър. Не, тук съм дед. И тук не съм дед. Явно с кита съм добър. Ботка. Значи 15 трябва да убия и трябва да бия демидж. Добре, това е лесно. Ако го минем, печелим сърч и видеото приключва. И в някое друго видео ще събираме коинс. Ще го апгрейднем. Мисля, че към 7-8 хиляди коинс ми трябва да го такова. Като не е кой знае колко лесно да събирам толкова много коинс. Да, ако играя няколко сезона и не харча коинс, е лесно, брата, ма... Пича, аз съм скачан само. Хоп. Крола умря. Какво? Чакай малко. Но тъй си скочих и двамата скочихме. О, добре, пак го убих. Добре, че са лесни. Окей. Нищо против, че са толкова лесни. Добре, перфектно дори. Защото на мен ще ми е лесно, не на тях. Сега Сърджа ще има да му вземаме и скинчета. Защото имаме бая блинки, не знам за какво ще ги ползвам. Не съм бая, 4000 са. Не знам за какво ще ги ползваме. Това ми е проблема на мене. Хоп,
гледай го ста, хоп, хоп, гледай го ста пак. Оп, дет. Ого, друг кит. Друг кит, два кита сме. И аз го убвам. Хайде, езве. Май спечелихме. Направихме само един. Воден праш вятър. Гайс. Продължаваме само да видя кой квест съм изпълнил. Да, още един кил трябва да направя. Още един кил и сме готови. О, гайс, почваме. Така. Трябва да умираме, защото лошо. Айде! Аз съм човек. Ето го човека, който го казва. Стойките си имам набрежда, че е най-мощният бролер на света. Не знам защо. Че шо са тим път да. Сега ги бием вече. Оп, бергерчето. Так. Бергерчето отива за мляко. Так, другия. Качвам точно скачвам. Так. И готово. Сега взимаме това. И след малко взимаме тия кредити. Колко квеста ни останаха? Точно 2, правилно съм го сметнал. Добре. Трябва да имам тим. Добре, значи още 3 пъти трябва да спечеля. И още 5 пъти трябва да... Значи... Осем игри трябва да направим. Още победи. И печелим Сър Джака. Един от мечтаните ми. През че са лесни. Аз съм през 7. Да, знам, че е нищо, ама какво да правя? Слаб съм вече. Този винаги съм бил слаб, да. Хоп, подгоним ги. Ще не могат да ме оцелят ли, бе? Какво става тук? Ще не можаха да ме оцелят. Аре, бе, убий го, бе, брат! Дърпай. Смешна битка. Само, че не трябва да го бим, защото аз не искам да го бия. Аре, ако стана, много силни сте били, май, къде. Всичките ви са метнахме. И умряхте. I'm awesome. Оп. Аре, бе. Би по тях, аре, бе, би. Много стигна. Така. Стигна го. Браво на мене, пак победиха. Още 3-3. Чакай малко, аз си съм включил квест. Давайте, гейс, трябва да го направим. Трябва 6 игри да направим още.
направиха ти се? Отдалеч ма спокоха. Аре уби го така. Браво на майката. Само внимание от булчета уби на секундата. Браво. Ето тук трябва да го уби вече. Внимай, че се е сили този... Гайс. Майко, уби го! И слабак. Майко, гайс! Кой ме направиха? Че, кой ме направиха, бе? Че направо ме скъсаха целия. Гайс, от тук бяхме. Ай, стига. Ну-ка, те имаме брат тут. То вече не трябва да играем с него. Пускам си директно крола и айде. Всичките игри ще ги спечелим вече сега. Качваме кролчето. Ако се занимавам. Давай. Хоп, айде. Айде, умри, бе, брат. Айде, браво. Първи рунд бихме ги. Аз че скача от този. Той скача на 100 метра на първолите. Ари, бе, брат! Аз ще не мога да убият нито един, бе. Аз трябваше да им правиш те килове. Майя, брат, това е тъс Майя дечел. Значи... Как 7, бе, брат? Добре, гайз, в другото видео ще изпълним тези квестове. Това беше от мен. Абонирайте се мощно. Абонирайте за канала, ударете мощно палчето нагоре, пишете позитивни коментари и чао.